Аз съм Ангел Филипов, кандидат за евродепутат от ГЕРБ. Ангел Филипов започва кариерата си като финансов контрольор в енергетиката. Работил е в Европейския парламент в комисиите по защита правата на потребителите, бюджет и финанси и комисията за паричните въпроси. Посветих усилията си за подпомагане на икономическия растеж и трудовата заетост. Работих върху проекто закона за конфискация на незаконно придобитото имущество в границите на Европейския съюз и той вече е факт. Ще се боря за достойно представяне на българските интереси в нашия общ дом. Ще посветя усилията си за осигуряване на необходимото за България европейско финансиране. Гласувайте, защото това е вашето право да промените настоящето и бъдещето си. Гласувайте за ГЕРБ, защото принципите и морала трябва да бъдат водещи в политиката. Трябва да работим. България няма време за губене. ГЕРБ, номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.